Отново хора, правя втора част, същия ден, същата секунда. Кади? Уф, няма ли? Абе, нямаш ли някакъв пациент? Доколкото се бъркам. Ай! Кой ме влизаш толкова гордо? Какво ме влизаш? Бла-бла. Анимала бла-бла. О, сега, ако ми телефон. Не се лесна ли? О, не се лесна ли май? Пупу. Как може да убие човека, бе? Сега ще изпия цялото кафе. За нейно здраве, за нейно. Да не имаш такъв... О, овчечето. Това е близко си да става. Пи. Никой нема ли да е тука? Дай напълно. Помогу! Нещо. Искаш ли да стане нещо с тебе? А? О, аз съм забравила за това. Видях я. Непоносима. Отвориха шопа! Аз нямам никакви пари. Виж, не мога да купа от шопа. Юху! Това е да запил.
Хора, ако я пусна тая аномалия сега. Не, човек, тая. Абе, тая какво прави, бе? Ма защо тая не може да играе? Тая не може да играе. Тая не може да играе. Чакай, аз го... Много съм така. Супер. Това беше аномалия. Мисля, че трета част дали ще има. Странно. Аз нямам купа. Нямам купа. Не, сега да убия пак някой. Това беше много бавно. Ето че много беше. Всяко трябва го... Човек ти го е преди мен. Спаси го. Какво правя? Чакай. Убийца направо. Което така... Не, за какво ти е това купа? Човек. Нямам кафе. Уже. Как ми кажеш, че се лесна. Много добре не съм.
към часа. Хора, сега заради тая умряхме, защото тя уби човека. Купра. Еми, чао хора, заради тая умряхме. Чао.